Рейтинга пада. Обаче какво да направя? Може да хвърля, да щупя някоя чиния. Но пък аз вече хвърлях всички чинии, купи, тигани. Или пък да разсипя храната върху някой. Не. Вече изхвърлих всичката храна. Не става. Шеф, 5 минути до ефир. Може пък да убия някой, да му кажа, че за нищо не става и да го изгоня. Не, това съм го правил вече толкова пъти. Сетих се, ще накарам двама да се скарат за Мона, а защо не да се сбият? Това ще направи голям сеир и ще вдигне рейтинга. Ако пък не проработи, ще накарам някой да се смъкне гащите. Това пък винаги работи. Манджурлака не че Микола никак не бил зле. Само рето я изгоних. Язък.